Колкото да е странно, както казахте, така наречения ми богат политически опит, за моя, вероятно и за ваша най-голяма изненада, тръгва от Враца. По неведомите пътища Божии, аз съм възпитаник на строителния техникум на града, Георги Сараковски, който пак някак си успях да завърши с отличен успех. И тук е момента да благодаря първо на хората в този град, на моите учители, които направиха така, че с образованието, което получих в този техникум, аз съвсем спокойно влезнах в Софийския университет да уча право. Без каквито и да било допълнителни усилия. Така че още веднъж благодаря на Враца за това, което за протегната ръка преди години и за това, което ми даде като образование и старт в живота. И се надявам след 4 април, когато вече е ясно кой ще бъде народен представител в 45-то народно събрание на Република България, аз също да бъда част от този екип на държавата и с труда си, с възможностите си, да мога да направя така, че да се отплатя поне малко на града, което ми е помогнало да стигна до тук.